Цветните копия представени от Бареков са фалшификати. Превозвачите няма да блокират изходите на София този петък, след като са постигнали договорено с пътната агенция. Остава обаче забраната за движение на тирове по магистралите от 18 до 21 часа в петък и от 14 до 20 часа в неделя. Pentru lucrările necesare, în așa fel încât acolo unde au fost probleme cu digul și cu malurile să le reparăm în cursul acestui an. Primesc și evaluarea pentru gospodării și punem la dispoziție, v-am spus chiar mâine, pentru cele trei județe, primele sume necesare. Unii sinistrați l-au așteptat însă în zadar pe premier, pentru că ponta nu a ajuns și la ultimele gospodării de pe ulițele inundate, deși tocmai acele locuințe au fost cel mai afectate. Proprietara singurei case distruse în totalitate, doamna Mailat, își pusese toate speranțele în premier. Asta e casa mea! Stadion Benkovski, където е поделението на специализираното звено. От вътрешното министерство не дават повече информация към момента. Подробности за операцията ще бъдат огласени по-късно днес. Така завършват новините в 3 часа. Очакваме прогноза за времето от дежурния синоптик Орлин Лазаров. Тази нощ на места в западната половина от страната ще превалява краткотраен дъжд, предимно слаб, а през деня времето над Западна България ще бъде твърде неустойчиво, с развитие на значителна купесто дъждовна облачност, ще има превалявания на места интензивни, придружени с гръмотевични гори. Възможни са и градушки. В източната половина от страната времето ще е предимно слънчево и горещо. Максималните температури в Западна България, отчасти и централно, ще са от 24 до 26 градуса, до 30-33 градуса в източна. В София максимална температура около 24-25 градуса, по Черноморието ще е слънчево, с максимална температура около 30 градуса, температура на морската вода 26-27 градуса, вълнението на морето ще е около 2 бала. Това е прогнозата от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Горизонт.